Според мен 2014 година започва много силно в федерацията. Съгласен съм. Пътят към Кетчмания започна в матча Кралско меле. Спечели го Батиста, който ще се бие в главния матч. В мелето се случиха много забележителни неща, сред които и новият рекорд, поставен от Рейнс. Половината мъже ще са на ринга. Това е номер 15. Роман Рейнс, най-едрият от щит. Аз ще спечеля Кралското меле и ще съм в главния матч на Кетчмания. Повярвайте ми. Копие от Рейнс. Кингстън е хванат от Рейнс. Току-що отпадна. Зиглър напада в гръб. Копие. Мили Боже. И Зиглър отпада. Това е Кевин Наш. Довиждане. Юмрука на Супермен от Роман Рейнс. Рейнс се справя страхотно в мелето. О, не. Роман, не дей. И Елторито отпада. Страхотно представяне от Роман Рейнс. Колега, внимавай, внимавай! Дали това е мигът на Рейнс? Неговата нощ. Амброуз се опита да отстрани партньора си. Ролинс го пита какво прави. Рейнс елиминира още трима. Двама от тях са му партньори. Рейнс постави рекорд за най-много елиминации в едно меле. Общо 12. Видяхме кадрите от твоето представяне в Кралското меле. Но сега на теб, Сет и Дин, ви предстои огромно изпитание. На турнира ще се биете в отборен матч срещу семейство Уайът. Те казаха доста силни думи по ваш адрес. Как ще отговорите? Скъпът, делата винаги казват повече от думите. Тримата Уайът много обичат загадките. За разлика от нас. Ние говорим с ясни послания. Като, например, ние напълно ще унищожим семейство Уайът на клетка за елиминация. И още един въпрос, Дин. Често се говори за това, че не си защитавал своята титла на Съединените американски щати от много време насам. Как ще коментираш това? Да не би да се очаква от мен сам да си намирам претенденти за титлата на Съединените щати и мачове? Това ли се иска от мен? Знаеш ли колко писане се иска за това? Какви ги говориш? Що за шампион искаш да си? Мразя да пише, ясно. Тази компания няма достатъчно смел човек, който да се опита да ми отнеме тази титла, и аз ще го докажа. Ще отправя предизвикателство. Тази вечер титлата ще е заложена за всеки желаещ. Ще напомня на света, че аз съм шампион. Това е оперативният директор Кейн. След нападението му срещу Брайан, Стефани Макмен реши да го освободи от длъжност за една седмица. Да, мислех, че ще получи поне строго мъмрене, но те го наричат доклад за оценката на личното му представяне. Какво е това? 7 дни с една седмица, гении и такива. Той участва в последното разбиване. Наказанието му ще започне от сега. Значи ще се върне след седмица. Да, ние наистина сме умни. Бях отстранен от длъжност за една седмица. Видя ли? Като оперативен директор приемам наказанието, което началниците ми наложиха. Преди седмица действах изцяло на своя глава и си признавам, че постъпих неразумно. Началниците нямат нищо общо. Дори бях предупреден от... О, не! Това е Брайан. Мислех, че ще почива.
Трите Хикса каза, че му е дал почивка, защото е твърде превъзбуден. Какво ли би казал за това? Идва право насам. Брайан тича към ринга. Той отнесе тръшвания в първична сила и разбиване, но сега е дошъл да си отмъсти. Това е малко по-добро от строго мъмрене, но... Опа! Костюма се крие чудовище. Внимавай какво си пожелаваш, Брайан. До тук бяхме с костюмаря. Брайан пак ще бъде пратен в ада. Изпроси си го. Кейн му каза, че никога не са били приятели. Давай, Кейн. Този път Даниел успя да се измъкне. Вижте големия червен, продажен подмазвач. Ето го и козела! Битката продължава. Кейн се опитва да отблъсне Брайан, но сега се намери сред феновете в залата. Отнесе коляно. Брайан не се контролира. Омръзна му. Началото на падението на Брайан заради началниците започна в тази сграда на лятно тръшване през август. Тогава играта му заби нож в гърба и подари титлата на Ренди Ортън. Съществува едно място, където непоклатимата воля на човек и стремежите му, Още един матч. както и желанието му, Ние хората. силата му, а живее за това, популярността му и наследството му, лицето на федерацията са без значение. Шестима ще пристъпят в жестокия затвор, но само един ще откъсне плода на бруталността му. И ще се бие на Кетчмания като шампион на федерацията. Всички ще страдат. Станете свидетели на клетка за елиминация. Гледайте турнира от 23 часа на 16 март по BTV.